определено при нас, поне в нашия портфел, има такива тенденции. Може би да се върна съвсем на кратко стъпка назад, да коментирам глобалната тенденция. Това, което ние видяхме в нашия фонд, бидейки доста добре диверсифицирани не само в Централна и Източна Европа, но и в целия свят, е много силна първа половина на 2011 година с все още силни дългови пазари и много сделки. Нашата част на фонда, която инвестира в Централна и Източна Европа, отчете 4 доста големи сделки. Една от които е дори близо до 200 милиона, което добър размер за нашия регион. И естествено тенденциите, които почти всички преди нас споменаха, вече са факт. Те започнаха от Западна Европа, но се виждат много силно и в нашия регион. Проблемите с дълговото финансиране, новите перспективи за растежа, които водят до много по-голяма предпазливост, и съответно втората половина на 2011 за нас беше отчетена с силно забавен темп на сделките. Това е за глобалния растеж. Конкретно за индустриите, наистина, това е нормален цикъл. Аз също много се радвам, че чухме сутринта и от различните фондове за растеж и Venture Capital за индустриите, които те искат да култивират. Това също е ново придвижване в цикъла, когато трябва да се инвестира в нови технологии и други такива индустрии, които ще захранат съответно потенциала за сделки за фондове от нашия размер. Специално за един от примерите, който ти спомена, за фармацевтичната индустрия, Клаус също споменава в неговата презентация, през последните 10 години имаше доста инвестиции в производството на генерически лекарства, но това е тренд, който определено спада. Новия тренд са медицинските услуги. Тук конкретно нашия фонд също е активен. Тази година инвестирахме в две компании, които предоставят медицински услуги. Говорим за примерно вериги от клиники. Една от тях в Полша, друга от тях в Украина. И това е един пример точно за придвижването в този жизнен цикъл на индустриите. Друг интересен пример, и с това ще завърша моята част и ще направя паралел с презентацията на Клаус, където той говореше за ритейл. Тук ние направихме една интересна сделка тази година в компания, която произвежда храни за домашни животни, но не брандирани, предназначени за собствения етикет или собствения продукт на самите ритейлери. И това също е един интересен пример за това как цикъла се променя и идва нова тенденция. Отначало в тази индустрия има страшно много предприемачи, които създават собствени марки. Тези марки се купуват от големите компании, в част от случаите ги развиват, в част от случаите те са с по-затихващи функции, особено в малки пазари, но с консолидацията на ритейла идва новия тренд за собствена марка, който е интересен сам по себе си. И примерно в тази компания ние виждаме много развити пазари, именно в пазарите, които са сравнително по-сатурирани, като Чехия, Унгария и така нататък. И следващата вълна за растеж за подобни инвестиционни теми е именно Югоизточна Европа, като Румъния, България и бивша Югославия.